Овен, през днешния ден можете да очаквате приходи от изкуство, както и от предмети, свързани с лукса. Пари могат да дойдат от работа, било то търговия или в областта на медицината. Звездите не препоръчват да се ангажирате с дейности, свързани с жени. Телец. Възможно е да получите всичко, за което мечтаете, но се пазете от малък конфликт вкъщи на базата на недоразуменията. Посветете днешния ден на почивка и пътешествия, тъй като се нуждаете от това. Романтичните ви приключения достигат апогея си. Близнаци. Деловите ви връзки през този ден ще бъдат с известно напрежение. Положете началото на нещо ново. Това особено силно важи по отношение на вашия бизнес. Не отстъпвайте нито от думите си, нито от намеренията си в тази насока. Само така ще спечелите. Рак. Случайността ще изиграе положителна роля в днешните ви начинания. Пазете се от излишна откровеност и всичко ще се подреди по ваша воля. Постъпвате правилно, ако си вземете отпуска и отидете на почивка. Откажете се от светските изяви тази вечер, имате нужда от спокойствие. Лъв. Неочаквано може да се появи възможност за лично издигане. Всички разговори с влиятелни личности ще бъдат не само приятни, но и продуктивни. През деня трудно ще понасяте ограниченията, било то в действията или във възгледите си. Дева. Денят е подходящ за разрешаването на семейни и здравословни проблеми, ако вече имате такива. Обединението и желанието за помощ от страна на близките ви ще се окаже благоприятно за вас. Везни. В този ден няма да се случат никакви важни събития. Добър ден за осъществяването на личните ви планове. Съществува възможност да си починете и да се отпуснете. Възможна е и вероятност за успешни връзки, но се иска поне малко активност от ваша страна. Скорпион. Искате да промените нещо? Обградете се с непозната среда, останете сред нови хора. Промяната на обстановката ще създаде необходимото разстояние между вас и домашните задължения. Сега можете да предприемете всичко, без да срещате усложнения. Стрелец. Денят е благоприятен и ви дава шанс да осъществите финансовите си планове. Възползвайте се от приятните отношения на сътрудничество в извънработно време. Козирог. Личните ви планове се придвижват в добра посока. Официалните обеди или вечери преминават в подходяща обстановка за обикновени делови разговори и размяна на интересни идеи, свързани с бизнеса. Днес е и времето предопределено за романтични изживявания. Водолей. Винаги помнете, че в движение по-лесно възприемате живота и без проблеми установявате контакти в обществото. Днес ви очаква спокоен съпружески живот, добро разбирателство с съдружниците в бизнеса, както и успехи в законните сделки. Въпреки това, не се предоверявайте. Риби. Най-подходящ ден за разрешаване на семейните въпроси. За вас промените се оказват леки за преодоляване. Ако сте планирали излизане днес, резултатът няма да ви разочарова. Прекарвате добре и романтично свободното си време.